Здравейте! Продължаваме с Black and White. Само тук да се зареди. Така, мисля, че гордо е готово. Така, като написах в описанието на миналата част, вече идва най-трудната част от тази... от третия остров, именно да превземем това село. В момента има 678 човека, които трябва да накараме да повярват в нас. Аре де, не може да си ги построиш нещата. Така, чупа. Сега това, което ще направя, ай, оправи се FPC-то най-сетне. Ще го мятам. За жалост, не можем да го прескачаме това. Не. Това е единия начин. Трябваше да го метна ли? Ай пак ще пробваме. Този път голата, минали път кръка. Word of също каза... А, става да отклонима е, тук ще има. Word of каза, че... и на него... ми е било трудно тук. Ами трудничко се е. Трябва да изисква търпение, развиване на село. О, не. Ето го предпоследния квест, който ви казах в миналия. Лето си изпраща тези вълци, за да превземат нашето село. Ето го и Шаолина, йогито. А, така. Превърна ги в крави. Сега това, което не трябва да допускаме, е да стига до селото. Айде бързо! Защото... ти... къде са? Стигнете до селото, ще го превземат и затова аз избирам е този начин, със светкавиците. Който се оказа естествено и печеливши. Така, да изсушавам. Всъщност, къде отиде сега героя? Не го мятах. Точно сега трябваше да... А, ето го. Окей, брат. Айди обратно. Не мога го метна. Така. Така, както ви казах, остана само един квест. Вече минахме, този беше доста най-опасният, може би. Наистина трябва да се внимава. Леле, мале. Доста време изгубих с тоя, дано си заслужава поне. Така, близко съм вече до селото. Още малко остана. Али издържа още малко. Така, тук мисля, че е перфектно, за да касна някой от моите маги. Бързо. И ето. Сега ще вземаме магията с Miracle Heal. Абе, не е кой знае какво, но е пак добре. Ай, стия толкова. В крайна сметка, останаха 602. Поне ги намалих, защото те ще се качват така или иначе. Така, работилницата в индианското село. Тук разбрах, че са японци от коментарите и така и наистина, аз го проверих. Какво е това? Какво е това вълк, бе? Я... знаеш какво ще направим? За храна? А, така.
Така, тук започвам с строенето на къщите. Общо взето. Още една голяма къща ще направя тук. А както виждаме, тук се отключи някакъв квест. Това е скрит квест. Само ще тук е май с три вида дърва. Вау, това не знам как ще се мине. Трябва да се поиграя наистина. Така. Целта е всички да стават еднакви, макар че тук направо не знам как ще стане. Така. Така. Обърках. What the fuck? Така. И сега не успях. Почнаха да умират хората. Аз докато си играя тука. Сега мисля, че... Ей, по този начин трябва да стане. What the fuck? Не. Както и да е, друг път ще си играя. Сега нека да погледнем в първото село какво става. Тука бях сигурен, че... ще искат храна. Miracle food. Старата ще отида и тука на рибката. И бавно, но славно ще напредваме в играта и ще ще печелим постоянна територия към третото село, което трябва да се преземе, с което би трябвало да падне колоната, която държи, последната колона, която държи нашето същество. Макар че аз се чувствам добре, веснем, защото не харесвам тамагочите много, макар че да си признаем крайна сметка, то доста не помага същото. Добре, защо само там сипваш и тези дървета? Така, нека видим. Тук селото се нуждае от разширяване, както и от храна. Не успях да я бъгна. Щом се нуждаят от разширяване, ще им помогна. Лека-полека. Направих бък на магията сега с дървата. Малко кратък, но достатъчен. Нека да видим и тук какво искат. Civic Building искат. Civic Buildings, т.е. окей. Okay. Т.е. окей. Okay. Добре, в смисъл знам какво ни трябва. Гробище, например. А тук искат деца, искат храна, искат и разширяване на пределите на селото. Добре.
Така, нека да запомним, е тази първа гора, първата част от гората е нашата граница, 94 минути някъде, преди края на клипа. Колко ще е стигнала? Така, чакам дървото да стане. Отдолу, ще го бъгна. Не успях. Успях. Сейвинг. Не, се вика максимум бък. Готово. Я тук да ще може, да. Хоп. Така, женките ще ги използвам пак за... Знаете за какво? Ти си строител мой. А друга професия, която може да не знаете, да работи тук, да дава постоянно дърва към работилницата. Да ходи да сече за работилницата. Сега ще вземем и тук, да бъгнем и тази, защото и тук. Тук особено бих могъл да ви кажа, че е много важно да разширявате това село, защото е доста по-близко до третото село. А този лето с покреде от дърветата, мазняр такъв. Общо взето... О, тук има овце. Ще вземем малко за храна. И... Ще ми трябват мъже. Къде са мъжете в това село? Ето го, единия. Не. Ето. Disciple breeder. Disciple breeder. Така. И започвам с разширяването на това село. Е, така ще го оставя. Палатки. Лошото е, че нямат дърва също. С това бати Мроз ще направи бъга с дървата. Ако може. Но не може, не успя. Окей, надявам се да ви харесва този епизод. Очаквайте скоро следващия час. Това, което казах за гората, мисля, че има съвсем лека разлика, но е почти нищожна. Очаквайте скоро следващия епизод и чао! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came.